Предишния епизод. Нов ден, нова задача. Аз на тяхно място щях да съм доста по-напрегната и фокусирана, при положение, че съм загубила предишната задача. Мартине! Тъпията, мамицата му как падна. Имате 2 победи. Вие една победа те. Игра в центъра. Игра в центъра. Какво искат да е? Аз продължавам. Финала на кого е? Припомням ви, ние сме в телевизионно състезание. И трябва да внимавате с бюджета. Ние се намираме в бюджетен дефицит, разбирате ли? Това все още са прогнозни разходи, не са изхарчени. А моят въпрос, знаете ли какъв е? Какво значи ШВМПС? Обаче вече сме ударили тавана на бюджета. А няма пари. Сяде. Събуждане с студена вода. Директно ти казвам, трябват ни пари. Искаш да ми дадеш пари? Добре. В момента сме подготвили някакви прогнозни цени, Не искам да се надъхвам за нещо, което може никога да не получа. но вие ми изглеждате някакси немотивирани. Не. Просто сме изморени. Тоест, ако ние превъзхождаме всички останали предложения на пазара, ние сме хората с бъднатия бюджет. Ай толкова добре. Започва ден 5 от ремонта на дневната. Отборите имат общо 8 дни да се справят с задачата, а вече са доста уморени. Добро утро се каза. Днес в интерес на истината се чувствам доста по-изморена от обичайно. В първата половина на деня някой все едно ме натискаше отгоре, едвам се движих. Килограмите. Не се стърпях. Значи, ако ти излъчат и половината от коментарите, смятай, че между 80 и 80% от жените в страната ще те намразят. Между 80 и 80%. 80 и 85%. Брокерите в Инклузив нямат търпение да се запознаят с Вероника и Миро и да ги посрещнат подобаващо. Сега чакаме нашето семейство и Евелин да дойдат, да се запознаят с останалата част от отбора, защото ние сме едно. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в Дома на Инклузив. Беше шок. Ние работим в офис голямо, с много хора, но такова нещо никога не съм виждал през живота си. Здравейте! Да усетят, че сме зад тях и да знаят, че много хора ги мислят. Месили сме ви погача цяла нощ. И ние месихме, гипс за картон. И сега следва да отворим шампанското и да ви попитам кой е победителя. Днес деня започна фантастично, продължаваме в същото темпо. Кой? Аз се притесних. Толкова внимание, нали, ние изглеждаме по този начин. Много беше готино, много беше сладко. Не мога да си представя какво ще бъде, ако спечелим наистина. Това го остави на нас. Много мотивиращо беше. Не, че нямахме мотивация сега, но много мотивиращо. Енергизиращо е, често казвам, но... И че не е само за нас, а за всички тези хора. Ужас! И кой ще победи? Ние вярваме много в тях. Всеки нов ден започва с нови предизвикателства. Отбор Home to You е изправен пред поредното. Но мразя така. Поръчахме трапезна маса и столове. Тогава ни увериха, че до 19 ще бъдат налични. Обаждам им се, и масата ви е тук, ама столове няма да има. И ако не се бях обадила, какво правим? Какво стана, бе? Няма, трябва да търся други столове и то нещо, което да е налично, за да го вземем на момента, защото вече няма време за никаква поръчка. И сега последните 2 дни трябва да си търсим друг вариант. Ще реагираме, ама надявам се да не е компромисен вариант. Да намерим нещо хубаво. Здравейте! Добро утро. Да помагаме? Вземай го това. Екстра. Стана време да монтираме климатика.
И двата отбора вече добре знаят колко важно е осветлението и как би могло да повлияе на оценката на журито. Евелин помага на Вероника в избора на осветителни тела. Търсим си лампи за дневна. В Master Bedroom получихме много положителни коментари за телата. Или да гоним отново златистата серия. Другия вариант е дали да не фанем черно. Аз имам и друг вариант. Първо, там нямаме такава помощна масичка. Тя не се вързва като цяло с всичко, но въпрос е... И с това. Ще ти обясня защо започвам от масата. И в този вариант за маса имаме кожа. А на трапезарията сложим една кожена лампа, тази. А вече само за хола търсим злато. В хола ще има много осветление. Нещо, което каза Алекс Ковачев, импровизирайте, Бъдете да сте смели. Да. Бъдете смели. Коланите определено са смелост. При моя избор е водещо да сме актуални. Имаме импровизация. Честно казвам, нямам търпение да вие как ще се получи крайния резултат. Елена и Мартин обичат да се забавляват, докато работят. Да видим какво са измислили този път. Докато чакаме да почне втората ръка боя, решихме да режисираме едно индийско сериалче. Уникално беше, поне според мен, като предния път с Андрей. Падане от стълбата. Елена тръгва да ме хваща, но през това време опъва рулетки, мете си. Едно гласение, ни чуе са, оператора тук, другия там, звукаря отзад. Нито Боливуд, нито Холивуд, нито никъде няма да ни излъчат. Това спаси ми живот. А в отбор Инклюзив държат на естетиката и лукса дори в полеви условия. Ето, по един суджук, сега ще си нарежаме. Браво на семейството, айде. Ето лучът. А какво за какво? Такова да ви е красиво. Природа. Направо имаме си цвете, имаме си маса. Златна. Обикновено ядем на кофи. Много добре. Сега, да вземат масата, която пристигнат буквално преди 30 минути в апартамента, за да си нарежат суджука някак. Си вярвах, че може да попитат. Аз много искам да ви е луксозно, да ви е спокойно. Ние не бързаме, ама пък толкова им беше сладко. Шоуто свърши, посмяхме се, екипа и ние, ама айде да работим. Да, има парченца, айде. Айде, маж да... В отбор Home to You е време за песни, мечти и още нещо. Топъл дъжд, чакам дъжд, бликна с миг ти от шума, как светът изведнъж стана по-красив и бял. Изобщо не ми се пееше, защото времето е ад навън, разбирате ли? Ад. Ама много хубаво става. Много хубаво става. Попли го, че... така. Ама вижте как се дига всеки ден, който дойда, почти по половин звезда дигате и ще го докарате до 5 звезди накрая. 5 плюс. За тези 5 плюс ни трябват 5 парички? 5 парички, да. В кисия. Ема без пари нищо не става. Ма как пари, бе, хора? На банката може да е по-дащен. Но как така ми идва на стипя буските, така да сините му очички. Много ме кефи. След това, което вие ми причинихте и ме докарахте до смърт почти и да има пари, няма да получите пари. Нормално ти, който видиш, само пари искаш. Представяте ли си победа в цялото състезание? Ние нямаме време за да мислим, пък ама ли за победи, да. Вчера почнахме да си говорим за победи, за парични награди. То направо е някакъв като сън. Не искаме да се будим, но и това ще дойде. Не, бе, сигурно като го гледаме по телевизията вече сме осъзнати, ама сега всичко става като на сън, човек. Все едно... Вие сте така направили едни приблизителни сметки. Първо, аз съм сигурен, че такава награда в телевизионно предаване не е давана. Може и да греша, ама май не е давана. Второ, вие почвате ли да
мечтаете, какво бихте направили? Между другото, аз от дете съм си мечтала много да имам хотел. Защо ми се изсмя на детската мечта? Това не го знам аз. Къде го намери? Тако? Много меркантилно. Не, винаги съм си мечтала да имам хотел, да... Знаеш за какво си мечтаях като дете? Да имам колело. Човек трябва да мечтае смело. Бъди по-скромна. Тук не ставаше въпрос за някаква наша цел, която имаме, а ставаше въпрос за мечти. Най-накрая на стари години да си сбъдна детската мечта. Искам да ти Чуйте, кажа... Господ. Да. Това твоята мечта е да сбъдваш нейните мечти. Така че всичко сме жив и наред. здрав, гърба Да ми сме не е живи и здрав. здрави, да Кръста. сбъдваме техните мечти. Абсолютно. И аз мечтая за същото. Пожелавам ви ще стане. успех. Сега аз те първо ще ходя да видя другите, ама вие сте много добре. Последния път, като каза, за спалнята загубихме. Така ли? Да. Връщам си думите за. Много сме назад. Тогава да добавим още нещо към мантрата. Състезание, бюджет, победа. Състезание, бюджет, победа. Къде отиде, бе? Айде, защото ако искаш да спечелиш бубче, трябва да работиш. Но не мога да искаш хотел, преди да си минала през, примерно, нещо по-малко. По-добре мечтай за най-нереалистичното и странно, ако щеш нещо. Опитай дори да се провалиш, това ще ти даде ценен урок. Аз винаги съм вярвала, че човек се учи от всичко. Дори и да сгрешиш, това пак ти дава много. Стената вече си има климатик на супер завършената стена. Бутаме се, пречим си, всичко е прекрасно. Аз мисля, че с времето се движим добре, което до сега не го е било. Ние ще шпакловаме стените и утре те ще боядисат. Да? Аз не го виждам. До сутринта трябва да е ушкурено и Миро и Вероника има за 2 часа да ударят по една ръка боя. А ако не стане, аз хвърлям шапката, тук и повече няма да участвам в това предаване. Малко много силно изказване за пред камерите. Не знам. Надявам се да не е преувеличил. Отборите винаги се съветват със своите капитани. Все пак, кой знае по-добре от брокерите, какво биха харесали купувачите. Его, здрасти, Рали! Обаждам ти се да си кажеш мнението, че ние тук имаме един вътрешен... Не спор, ама да. И е малко съмнение с цвета, как се слива с панелите. Точно това е идеята. Когато са в същия цвят, в който са и стените, имаме една такава по-елегантна визия. И според мен е добре да е същия цвят, ако не е същия, какъв би бил. Ами, аз съм на твоето мнение. Имаме ефект на релеф и текстура, в същото време пък не е натрапчиво и накичено и гадно. Според мен е добре така. 2 на 1 става отбой. От самото начало с Рали коментирахме, че за хола е по-добре да избягваме ярки контрасти, по-сериозни акценти. Държим посоката на елегантна и луксозна визия. Здравейте! Здравейте. Приятно ми е. За мен е доставката. Оп, много благодаря. Айде ще разгледам и ще видя какво ще измисля. Ево се обади. Стаси не е харесала лампата за над трапезарията. И трябва да я сменим. То не трябва, но не я е харесала. И сега трябва да решим какво ще правим. И до какво ще доведе смяната на лампата. И дали е просто смяна на лампата или е смяна на всичко, което свършихме днес. Защото май натам отиват нещата. Не е едното нещо, което трябва да бъде сменено. Точно поради тази причина взех и малката масичка, на която Милен и Митко вече използваха. Защото идеята ни е до тази малка масичка да има и подова лампа. Идеята ми беше да вържем масата на трапезарията и с тази подова лампа. Преди да минем към днешния проблем, който аз знам, че е свързан с лампата, искам да ти кажа, че уния са по-напред. Не знам. Те не правят двоен таван, не правят окачен таван, те не сменят и до грама. Нормално е да бъдат по-напред. И сега за слона в стаята да поговорим. Какво сега? Разказвай. Нищо. Страшни лампи си избрахме днес, ама трябва да ги сменим. Не трябва. Трябва да вземете решение какво да правите. Тази лампа я харесвам, от месеци я харесвам.
И бях много щастлива, че успях да я съчетая с други акценти и аксесуари в помещението. Я да видим кой ти прави проблеми. Мога да пусна сълза и ми казаха: Ще плащаме. Ехо! Ехо, здравейте! Здравей, здравей! Много усмихнато започва този разговор. Надали ще продължи така до самия му край. Аз съм винаги усмихната. Добре, ами правим това обаждане, защото имаме казус днеска и е хубаво да го решим, да го решите, де. Аз няма да се возя. Аз много обичам сблъсък да возя и ето сега ще ми се даде тази възможност. Добре, аз ще ви кажа моите аргументи какви са. Сега, нека си припомним защо спечелихме последната игра стаята. Там имаме изчистени форми, никаква ексцентричност, много строги линии, без да е демоде. Напротив, ако 10 купувача влязат в стаята, 9 ще кажат «Уау!». Всяка ексцентричност и нещо, което е арт, според мен, ограничава вкуса на купувача. Тоест при 10 купувача, един ще каже «Уау», на който му допада. Тази лампа аз мога да я нарека ексцентрична. Втория ми аргумент е, че тази лампа аз я представям в къща, която всичко е дървения, кожа, съвсем различен стил. Височината на таваните трябва да е над 3,50 според мен на помещението. Това е лампа над трапезарна маса. Когато човек седне да се храни, нали... Но височината може да се регулира и тя е с изключително изчистен дизайн. Първо, ако сменя тази лампа, трябва да махна масата, трябва да търся друга подова лампа, да не е просто да сменим тази лампа. И от тук идва момента с времето, което така или иначе ни е страшно лимитирано. Всяка борба е съпътствана от малки битки. Ще отстъпи ли Вероника в тази? За мен лампата като единица е хубава. Факт, може би единственото нещо, което не се бях замислила е за височината. Слава е право до толкова, че да, може би е доста ексцентрична и е специфика. На мен лично ми допада. Как трябва да се слушаме един в друг, при че сме отбор, не знае. Реално аз и Ево сме на едно мнение, просто трябва да се слушаме. Но аз ще сменя лампата, защото няма да поема този риск после да не приемем, да не спечелим помещението и да е заради лампата. Ние сме един екип и трябва да се вслушваме на всеки мнението, без да има някакво отсичане. Мъдро. Но факт е, че аргументите на Станислава са силни и ние трябва да се слушаме, да не забравяме, че нейният опит е над 25 години. Вижте, аз винаги мога да тропна по масата и да кажа, не, лампата остава. Ама съм убедена, че после ще чуя няколко пъти. Казахме ли ти? Добре, разбрахме се. Според мен миролюбиво се развиха нещата. Аз Виж сега, няма да тръгна на бой. си мислех, че вашата дума трябва да се чуе, защото вие си давате живота и здравето в този апартамент. От друга страна обаче говорите с големи специалисти, а пък вие, крайната ви цел е голямата победа. Брокерите това работят. И аз лицето на тези двама брокери, с които си говори в момента, Ево го познавам, дамата сега за първи път я виждам, видях хора, които имат обосновани, миролюбиви и в полза на тима доводи. И аз бих си казал, що да не ги послушам. Ще сменя лампата, аз казах. Нека да не драматизираме. Иван каза, ние не сме неврохирурзи. Ничий живот не зависи от това. Оставям те, стискам ти палци да ви изсъхнат на време нещата. Апартаментът е платен от инклюзив, нали така? Надуй яко тока, лампи, климатици, всичко и ще си го върнеш. Нали искат да е готово? Трябва да съхне всяко. Да, буп, на 10. Чао! Чао! Още един ден е към края си. Настроението и в двата отбора все още е добро. Че хубаво шкафче. Сглобихме дивана, TV шкафа, друго. И другия шкаф. И другия шкаф. 100 км в час, селтехниците летя. Тихо си сипеш пък лопката в мрак, галено щипе буските пак, журито чака приказка, ах, Ево си спинка сладко от тях. Но ми беше много приятно и това знам, че ти се излучи. Чао! След малко повече от месец, за първи път, спим на нормално легло. Лека нощ!
Последен ден от задачата. Както винаги, очертава се да бъде безкрайно дълъг, но пък започва бавно и с наслада. Бобчи. Не. Добро утро. Я гледай с какво те събуждам. До вчера спахме на дивана, днеска на лукса. Тема, ставай, че имаме да правим ето тази хубава стаечка. В отбор инклюзив утрото не е чак толкова спокойно. Жената в магазина каза, че сме луди Абсолютно. да сменяме лампите. Оттам нататък аз избрах нова лампа. Оттам избрах да сменя и останалите лампи, защото все пак да имаме някаква линия и да си отиват едни с други. Но Ево каза, не, няма да ги сменяме. Та сега имам притеснение, че лампите малко не се връзват, да не съм много щастлива. Аз разбирам, че сме екип. Не ме разбирате погрешно. Не тръгвам срещу никой. Разбирам, че сме екип и те трябва да ни съветват какво се търси и какво не се. Ама аз също съм клиент. И няма да направя нещо, което е тотално out of space. Не знам на български какво е. Няма логика. И просто да шлопна нещо. Вероника все още не може да преживее загубената битка за лампата, но крайната цел винаги изисква отстъпки. Моята гледна точка е сменям лампите, както те вярват, че ще е по-добре, за да им стане живота по-лесен за продажба, ама аз очаквам да се продаде, така ще да спечелим. Точно тази лампа ще обърне. Ще обърне! Трябва някакси някой да си даде сметка, че него това нещо го правим в рамките на 5 до 6 дни. От Тухла до Алекс Ковачев. Ремонтът е реализиран от Мартина и Елена, бубчетата, в предаването Борба до ключ. Много яко. Яко е. Оставяме и това послание, за да има и нещо лично от нас за бъдещите собственици. Верно, оставихме много, дано си е заслужава. Разбира се, че се заслужава. Да слагаме телевизор. Телевизора. Да го скрием. Хората, които ще живеят в този апартамент, искам да знаят, че това място е много специално. И е направено с много любов. Сърце, душа, любов и всичко най-хубаво сме дали от себе си. Какво сега вече харесва ли ти стената? Чакай малко. Да спи. Много добре се получи. Много яко. Ти имаше съмнения за цвета, обаче... Вече нямам. Дойде време и за задължителното посещение на ментора Караджов. Ете, беги от тук. Hello. Здравейте, внимавай. Харесва ми ситуацията. На полунивото има кашони с мебели. Няма къде в спалня. Тук се боядисва. Значи всичко май ще стане. Тихо сега, моля те, без забранени. Не говорим така. Какво виждам сега? Действаме ударно. Айде, бе. Да. Тавана е изпънат, май. Вчера си играхме и после в 9:30 шкурихме с машината, никой не ни бие, след това минахме на ръка. Това е приказка. Добре. Добре, сега аз айде да ви помогна малко и с тези кофи. Той се омаза. Липсва му да работи. Да се цапа, ето изцапа. Да. Може. Винаги може да дойде. Добре, освен че има настроение, има ли някакви проблеми тук в тази стая? За момента няма. Реално чакаме пича с паркета, след това ние редим паната, защото ако сложим паната, ще има фуга, която ще е много грозна. Не мисля, че има нещо, което не му харесва конкретно. Това, което ни помоли да наблегнем, е малките несъвършенства. Фуга, отсичане, такива малки неща, които правят впечатление. Е хубаво да се отстранят преди журито да дойде. Не виждате ли, че е заето? Добър ден, добър ден. Само внимайте, че боята е прясна. Как се радвам да те видя. Нали? Да. Имаш настроение? Как? Няма да работиш през нощта. Не с тях да им помагаш. Видях, че боядисват, което значи, че трябва да сложим паркет, трябва да сложим панелите, трябва да сложим камък, осветление, мебели. Времето ще стигне, но за сметка на какво? Вероятно ще е за сметка на техния сън за пореден път. Ти ще огледаш детайлите. Ти защо не каза аз? Те се тръгнаха, Аз към тебе гледах, да, в смисъл. Той нали ще работи? и аз ще му помогна. Той нали ще... Така или иначе аз ще минавам малко по-късно да взема някакви декорации, така че според мен нещата ще се получат много добре и аз нямам съмнение тук отново, че ще бъдем победители. На мен ми се струва прекалено спокойна ситуацията, не знам. Браво.
Пък накрая ще видим. Доколкото мога да познавам хората от работата, която върша, те се притесняват, но не искат да го покажат. Не са хора, които биха показали своите слабости, но положението е много сериозно. Евелин е искрено притеснен за своя отбор и отново е готов да предложи помощта си. Мило семейство, как сте вие? Как се чувствате? Действаме. Да, това Бързаме да бодисаме преди пича с паркета. Да. Предетата с дистанционно ли се или скопче? Да, това виж. Те го монтираха нас. Хубаво е, да, но можеше да го спестим. Идеята е да има... Живот. Да. Ако бях Алекс Ковачев, ще да кажа душа. Някой друго... Уют. Идеята ми е да има уют. Някой друго одялце за дивана? Не. Що? Що? Си отделят семя. Който скачи. Ще им помогна за декорацията. Видяхме, че това нещо печели. Идеята е да не се... Не стои празно. Не да кажеш каквото иска ти и накрая да кажеш, аз не исках това нещо. Кажи как го чувстваш, за да стигнем до някакъв шот. Ево иска да помогне с декорацията, съответно има пълна свобода. Съответно пък аз имам времето да си сглобявам и да действаме по същинската част. Отивам аз да търся декорации. 7-7:30 съм тук, за да почнем да сглобяваме и да донеса вечеря. Концепцията на стаята е доста добра. Искам да го видя след като се декорира абсолютно всичко. Ралица също не пропуска да посети отбора си и да разсее някои свои притеснения. Дивана? Чакай, че ме страх да го погледна направо. Той диван Не се спава. от 3 дни, откакто говорихме последно за него, много ме притесня този цвят. Не знам изобщо дали ще се върже с стаята и с цвета на стените. Той се слива с стената, гледай. Той диван... Добре. По-добре, отколкото очаквах, със сигурност. Даже изобщо май не е зле. Честно казвам, се успокоих, когато сега видях, че гамата си пасва и това, че той е зелен и по мое мнение не се връзваше на нищо останало в стаята. Сега в момента всъщност виждам, че е окей. Не, много си пасват двата цвята, не знам. Това е най-важната мебел. И се радвам, че нашия диван не е в конфликт, в цветови конфликт с оставащите неща. Тя си отдъхна и ние си отдъхнахме. И ние със сигурност. Че един диван, ако трябва да сменяме и да го мъкнем по столите. Първо се разтяга, второ има и място за съхранение. Даже и за свекървата на новите собственици ще има място за спане. На терасата ще има място за спане. Това е за тъщата. Тези лампи са ми любими, убият са. С Ели Марти се разбираме чудесно, поддържаме си връзка и през времето, когато не съм тук, чуваме се по телефона, по Viber видеоразговори, изпращаме се някакви неща постоянно в 11 часа вечерта, в 8 сутринта, 7 сутринта, 6:30 сутринта. Разбираме се добре, работата тече гладко. Много са яки. Приличат отдалече на черупки от яйца, а пък отблизо приличат на такива някакви варовикови вкаменелости. Това, което ме притеснява, е различната светлина. Тези са жълти, другите са бели и тази е Нямахме бяла. кружките да тестваме, няма да са жълти. Виждам, че те приемат моето мнение, което ми харесва. В същото време пък аз одобрявам вкуса им, което също е важно. С някои малки изключения, но там са до напасване. Повечето пъти се оказва, че и те самите не ги харесват много тия неща. Това се димира, лентите също се димират, може да се намали осветлението. А тези димират ли се? Тези не. Само Тези изобщо не ги харесвам. Много е важно да ги сменим. Изобщо не ми кореспондират с останалите неща. Голямата мъка. Много сме разочаровани, защото намерихме перфектните такива, но за съжаление не успяха да ни ги доставят на време. Още нещо важно ми се иска да обсъдим днес. Възнамерявам да направя снимки на дневната сега, когато е готова. Спалнята ми трябва да я приведем отново в вида, в който беше, за да стартирам продажбата на апартамента. Тоест аз ще започна да го показвам на клиенти и да го рекламирам, защото искам тази седмица вече да започна да водя и брокери, които да видят имота, а може би съвсем скоро и клиенти, за да може да движим нещата и преди ремонта да е свършил. Гледам да не ставам емоционално привързана към имота, защото това измества моята позиция от брокер, започва да ме прави продавач. А ние знаем и всички в HomeToYou, когато продаваме наши лични имоти, винаги ангажираме друг брокер от компанията, който да ни представлява. Само да ти кажа, че след финалната оценка правим парти, всички, които са ни помагали, да. Супер, в апартамента ли? В апартамента. След капарото на друго място в парти. Добре, супер благодаря за поканата. Къде бе зарали на партито? Имаше епично парти, нали? Печелим
последната оценка. Так му щях да кажа да разбирам, че сте се подготвили за победа. Или другия вариант е и да паднем, и да бием. Не. И да бием. Пак ще има пак. Така. Добре, харесваме как мислите. Мога да кажа даже, че се станахме близки и днеска това обсъждахме, че вече наближава края. И някак ще ни липсват после тия срещи. Така че определено те ме познават в светлината на Ралица човека, а не само Ралица брокера. Ралица е взела при сърце всичко свързано с нейния отбор и апартамента. Затова не спестява и забележките, които има. Не знам, този шкаф ме смущава. Формата на шкафа, височината на шкафа и стъклените вратички. Демек всичко. Да, и фейк луксозната плоскост отзад, която изглежда грапава, но като я пипнеш не. Защото нито е някакъв семпъл изчистен, който да стои неутрално, нито пък е някакъв луксозен, готин, такъв, който да е въздействаш по някакъв начин. Изобщо не ми харесва. Напомня ми на стар соц бюфет. Добре. Оставям ви, вярвам във вас. Вярвам във вас. Айде. Айде. Чао. Айде, до скоро. Шкафа на раздора. Ними. Състезание. Бюджет. Победа. Отбор Инклузив има горчив опит с сроковете при предната задача. Затова сега си има помощник. В предните две помещения редихме паркета сами, с помощта на приятели. Като цяло за едни 10-12 квадрата го редим цял ден. И този път решихме, че предпочитаме да се извикаме майстор, който да се справи с това. По принцип, това е най-разумното нещо, което може да се направи, защото човек, който не се занимава с такъв вид дейност, първо, че му отнема страшно много време, второ, не знае откъде, как да започне, съответно, може да сбърка. Ние сме добър пример за това. Монтаж на паркета си поръчахме с цел да спестим време. Последно, как решихте вашата посока? И предвид вече начина, по който наредихме паркета в спалнята, аз вярвам, че е най-добре да го наредим и тук, в същата посока, за да си запазим... Обратно на светлината. Решението си изцяло ваше. Нека да продължим така. Значи да действаме. Отбор Home to You е доста по-напред с ремонта, но дали менторът ще остане доволен? Ручи, харесваш ли ме така? И пак аз съм предет. Харесвам те много добре. Много хубав съм аз. Охо. Пак аз женската Да, работа. са ви казали, че ще идвам вече, сте в тази конфигурация. Той слага Размери сте си роли. паркета, тя с главък столове. Много мило. Това ни е обичайното състояние. Добре Не дошъл. да ви видя. Идвам. Аз имам да погледна страхотния ви хол. Така елегантен, лекичък, има детайли, но пък тези детайли има доста работа по тях, така че мисля, че ще се получи хубав хол. Аз ли виждам тия петна там по тавана или си въобразявам? Петна по тавана. На такова ниво сме от състезанието, че вече трябва да почнем да ползваме очилата. Айде ти си ги сложи и ми кажи има ли петна. Не, аз си виждам си. Не, защото каза, че не ги виждаш. Ай сега сложи ги. Не, ама не мога, аз си виждам много добре. Така, аз ги виждам от тук 4 на брой. Има, да. Така. Щом ги видях с лекота, без да слагам очилата, значи ще ги види всеки. Това трябва да се оправи. Аз виждам две, ама Да. аз съм късогледа, така че... 4. Има. Има. Като дойдат журито, те са двама, ще видят 12. Те трябва да се научат, че просто готов съм, вече не е достатъчно. Вече трябва да са убедени, че 2 пъти, 3 пъти са минали през едно и също място, докато напълно не им хареса. Да, знам, че е трудно, но в крайна сметка ние сме в състезание. Бавно, спокойно с найлончето да си минеме таванчето. Да, има. Имаш си петна, ама нямам обяснение, нямам оправдание за тези петна. Ще ги лекувам някакси. Как ще ги лекуваш? Добър въпрос. Никаква идея. Ще мина така с една шкурка и с едно пръстче, защото тук се виждат четки, а тук се вижда грапаво. Четки, грапаво, четки, грапаво. Четките леко ще ги занулиме. Вие ще ги тия реснички. Да. Ако не ги виждаш, аз пак казвам, не се виждам. притесняй, да. И пак си минавате с мечето и така нещата ще се получат. Тази четка не е окей, няма да хареса на журито, нито пък на купувача. Така че те трябва да го оправят. Сега какво е това? This is the Да? шкаф. Добре. На Рали не хареса много шкафа, обаче такава дълбочина много сложно и трудно.
Какво мислиш? Ма той не виждам как можем да го разкроим. Като Да, туалет. помисли си го. Опитай се да вкачиш този шкаф във въздуха, просто виж дали е възможно. Защо не сме се сетили? Това много менят. Опитът си е опит. Не случайно Караджов е ментор на отборите. Ама това ниво и ще стане много интересно. Все едно всичко е мислено във въздуха, защото това е във въздуха. Това е малко странно, както каза ти. Това е гениално по принцип, къде го казваш. Това пък за шкафа си е перфектно. Не мога да сбъркаме, само мога да спечелим от това. Така мисля аз. Не знам, не съм дизайнер, аз съм строител. Аз знам, че те могат да се справят и затова не се притеснявам в последния момент да им дам задача, която не са очаквали и нямат време за нея. За мен така се печелят състезания. Между другото, да. 50 дюбела и като порасне искам да стана като Караджов. Както Караджов не спести нищо на Елена и Мартин, така и Андрей няма да пожали Вероника и Миро. Пръчки намирам, всички събирам. Ходис? Охо. Ама вие няма мръднете за цялата борба до ключа. Никаква еволюция няма да има, а? Еволюция на какво? Няма да мръднем и йота напред от това да сме готови малко по-рано и по-навреме, така ли? Чакайте се, нали? Вие сте определили срок, в който трябва да издадем помещението. То е Да напомням ли за това помещение там, което го издадахте, така че сега ще го ремонтирате втори път? Да не си напомняме, защото и аз ще напомня за това там, където се хванахме за баса. Другия отбор не коментирам дали работят по-качествено или по-зле. Обаче мога да коментирам, че винаги са на време. Ами ние сме на време. Не разбирам какво сме му направили на Андрей, че всеки път ми влиза на бо. Аз не мога да разбера. Много сте бавни, то няма значение какво правите и няма значение качеството, ама сте много бавни. Капитанът Евелин трудно приема критиките към своя отбор и решава да се намеси. Вижте как лично ни влиза в бутонките. Предната стая бяхме ли на време? Това готово ли е? В момента, уважаеми зрители, е 4 часа. Тук ще дойде журито точно след 19 часа. Значи всеки път, като дойдеш, ще вкарваш напрежение. Това ми го дай. Всеки път. Идваш и вкарваш. Аз имам още. Я, знаеш ли какво? Дай ги оставим да се разпират те тук. Значи охрана, не по лицето, аз съм звезда. Само да кажа, че няма бюджет за охрана. Какво? Няма бюджет за охрана. Не, то... Ще говорим ли за бюджета? Искате ли да говорим за бюджета? Не отваряш кутията на Пандора. Подръжте ми кръка от стол или от маса. Закъснявате и освен това харчите като за последно. Харчите като гръцко правителство преди Олимпиадата в Атина. Естествено, както всеки път Андрей, накарани се, че до никъде не сме стигнали, че сме назад и така нататък. Но той каза нещо друго, което е доста по-притеснително. Бюджета. Когато водещият е прав, прав е. Внимание, ladies and gentlemen! 96 275 лева е бюджета ви за целия този имот. До тук вие сте изхарчили почти 85 000 лева. Остават ви 11 500 лева до края. Да, тук включваме и кухнята, която вече сте купили. А аз като гледам, това не е готово, нали няма така да го издадете? Ай толкова добре. Ай толкова добре. До тук вие сте изхарчили почти 85 000 лева. Остават ви 11 500 лева до края. Да, тук включваме и кухнята, която вече сте купили. А аз като гледам, това не е готово, нали няма така да го издадете? Ние всичко сме купили за тук. Индустрия. Имате терас да правите, имате коридори да правите. В кухнята си има работа, ще изкочат непредвидени разходи със сигурност. И имате 10 000 лева. Ще справите ли? Да. Дайте съвсем сериозно, не е защита. Сега аз влизам с бутонките и това с времето ми изглежда много притеснително, отново. И не разбирам защо го правите. Защо не се опитвате първите 2-3 дни да работите малко по-бързо, а вие го карате като народна песен първите 3 дни и после последните 48 часа не спите. Това не разбирам защо го правите. Не разбирам ти защо им позволяваш да го правят.
Аз не мога да кажа, че те се скатават или работят на бавни обороти, или каквото и да е. Работата е много, движи се по план, така както се движеше и другата стая. Завършихме ли на време? Аз съм техен капитан, същевременно съм брокер, менеджер и доста други неща. Не искам да прехвърлям отговорността изцяло на тях, но аз не мога да съм 24 часа до тях. Парите притесняват ли? За момента не. Като станат 0. Сега, не мога да кажа, че цъфтим заради това, че сме останали с 11 000 лева. Да. Най-после един честен отговор. Не е най-добрия вариант. От които 8 трябва да е на майсторите. Ще се отворят някакви разходи, които със сигурност не са предвидени. В принцип е така, да. Нали? Да, вероятно да. И мен това ме притеснява. Аз на ваше място също бих се притеснил. 11 000 лева оставящи е притеснително. Те не го приемат като толкова притеснително, но за мен е притеснително. Най-притеснителното е, че те всеки път казват, няма никакъв проблем. Това на мен ми е най-притеснително. И сега и ти се караш. Влизаш и почваш да се караш. Тук вие всеки път така, тук вие всеки път онака. Да бе, нещо от това, което казвам, има ли, което не е вярно? Аз да кажа. Ти кажеш, че не те интересува дали правим по-сложни неща, дали правим повече неща. Ама то оттам идва цялата работа. Аз не съм голям специалист. Аз виждам това, което виждам. Тук това. Също така всеки ще види, че вие сте изхарчили по-голяма част от бюджета, който имате, а остават още 2 задачи. И сега логичното е да си кажа, че има проблем. Вие казвате, няма никакъв проблем. Остават 2 задачи, но за едната е купено. Да. Всичко ли? Не знам, всичко ли? Да. Не, уредите са. И се появява още нещо и още нещо. Не сме купували нищо излишно. Големите харчове са покрай дограма, оборудване за кухня, самата кухня, труд за майстори също си е голямо перо, поне за банята беше. Да не забравя. Неделя ви каним на 25 години сблъсък. Ще трябва да си поизкъпете малко, да се привлечете ти, не ти си изкъпе. Един път като дойдеш, бъди малко по-положителен. Дай малко така настроение, кажи браво, бе. Той за това праща Иван време. Да. Някакво положително утвърждение за финал. Всичко ще се прецака. Това не е срещу водещия. И така, да кажа, аз по принцип съм добър човек, но не ми личи. За ваше добро го говоря това, не се шегувам. Искам да се справите. Когато бях малък и гледах сблъсък, винаги си мислех, че ти си добрия. Андрей дойде, вся смут, аз държа много на тях. И знам, че те влагат 100% от себе си. Да, може би и аз съм виновен, че съм изпуснал контрола върху сметките, но до тук сме и смятам, че ще се справим по един или по друг начин. Какво правим с бюджета? Но аз говоря с майсторите на ден, между 5 и 8 хиляди лева трябва да дадем тях. Тоест, ако ние дадем 5 и 8 хиляди лева на майсторите и тези 5 и 8 хиляди лева са извън бюджета, Андре успя да всее смут в отбор инклюзив. Да видим дали ще притесни и отбор Home to You. Охо! Добър ден. Как сте? Чакай да се огледам. Както винаги на време. Абе, не ви ли притеснява, че като толкова на време работите, това би вероятно означавало, че нещо претупвате? Имам още много работа. Твърдо не. Аз тия стени гледам под лупа, някъде мога да изтърва нещо. В смисъл, не претупваме абсолютно нищо. Нито мога да спя спокойно, че е претупано. Малко се обидих с това претупване. А сега е време Андрей да хвърли бомбата с бюджета. По памет сте изхарчили около 60 хиляди лева срещу 81 и нещо, които имате общо. Купили сте вече кухнята обаче, доколкото знам. Ще ви стигнат ли парите? Много подвеждаш въпрос. Защо? Трудно ще се впишем в... Малко ни трябва, но... Ние не искаме много. И от тия 20 хиляди, дето стават горе-долу, за общите части, какво ще изхарчите и какво ще изхарчите за кухнята? Ами горе-долу наполовина. Кухнята нали сте я купили, бе, хора? Ма само мебелите. Имаме уреди, имаме и други неща в тая кухня. Те не са само шкафове. Вратите не влизат в тия 20. Те вратите влизат в тия похарчените само вратите вече. са 15. Ма те влизат в похарчените вече. Така ли? Да. Ти си по сметките говорите. Грубо наполовина, тъй като в кухнята имаме все още уреди, имаме и допълнителни неща, които трябва да се вземат. А из общите части не е малък бюджета, защото първо ние имаме едно мокро помещение допълнително, където също има и уреди.
Едната тераса никак не е малка. Терасата си е голяма. Аз тази гледка, тази тераса трябва да изглежда добре. Така че, да. Ма ние пак ти казвам, не искахме много. Между другото, конкуренцията от Инклузив са по-оптимистично настроени от вас за остатъка и имат по-малко пари. Вие сте по-притеснени, а имате повече пари. И те не искат повече, казват предостатъчно са ни. Тук ги лъжа. Да. Оставям ви. И за Лека вас, работа и успех утре. Мерси. Стискам палци. Мерси много. Чао. Чао, чао. Айде, чао. Довиждане. Чай сега 20 000 лева ни остават, а сме платили вратите Да. И кухнята. и кухнята е платена. Да. Това е сметното. И ти си сигурен в тези цифри. Защото не съм те проверявал 2 седмици. Имаме 20 000 лева за общи части и за кухня. Ти мен да ме провериш. Аз тебе, да. Чакай малко, не се измъквай и по терници. Отивам да си взимам столовете, да си изглобявам, че... Те, що да не стигат парите? Ти бюджет кога си управлявал такъв? Твоето е пат на едро от хамалска работа. Тук закръглим, там... Последно имаме ли 20 000 да харчим за кухня и за общи? Аз ги нямам така да ти кажа, имаме ли, нямаме ли. И в борба до ключ, както и в живота, въпросите са екзистенциални. Кой трябва да управлява бюджета и ще стигне ли за всичко? А в отбор Инклузив, освен бюджетни проблеми, има и други. Какво става, Вероника? Става, че спираме реденето на паркета, защото не стига. Няма достатъчно паркет. Колко е часа? Часът е 7 вечерта. Проблема е такъв, че не стига паркета, понеже се остави доста голяма фира от всичките други две помещения. Като не ни стига паркета, ние не можем да завършим стената с паната. Хубавото, че имаме отряд за бързо реагиране, отваряме складове, отпращаме бусове и паркета пътува вече насам. Капитан в нужда се познава. Евелин знае как да помогне. Защо ги носиш? За да подсиля екипа. Защото тая вечер съм казал, че ще работим до късно. Аз идвам, почвам да слагам неон, след това слагаме паната и не знам дали ще се спи, просто трябва да свършим стаята, защото времето е късно. Денят е към края си и макар Елена и Мартин да са доста по-напред, имат още важни задачи. Мъчим се да сложим 50 кг шкаф на стената, но съм оптимистично настроен. Стягай кръст. Вкарай първо ти. Защо всеки път, вечерта преди оценка, изведнъж имаме 4000 неща да свършим, а цял ден си викаме, готови сме. И всички идват и казват, готови сте. Да пускам ли? Пускай. Броим до 10. Нали трябва да се теста по някакъв начин? Айде, готово. Денят може да приключва, но нощта тепърва започва, особено за отбор Инклузив. Както се казва, та-да-да! Ще има ли отборът паркет? Има. Въпросът е, че трябва някой да го монтира. Щях да кажа, Пикасо пак рисува, ама този път шкури. Имаме пердета с кукички, после маса. Слагаме вратичките на измагерения шкаф. То и то. Продължаваме напред. Обичам те още. Айде, време да се изкъпеш, защото утре има оценка. Айде, намразиме женската аудитория.
Поне знам вече кой ще е най-мръзният човек в държавата. Прекрасна си. Ще се намажа една филийка утре от косата ти. Не, знаеш ли кое е най-лошото? Списал теб, че те мразят все тая на теб не ти пука. Не ми пука. Но ще ти кажат, моля ли да е толкова залухава? Въпросът, който ми задават всички, как го търпиш? Хубаво е, че Елена и Мартин намират сили да се шегуват в последните часове преди оценяването. А Вероника и Миро се чудят да се смеят ли, да плачат ли. Колко е часа, докъде сте? Абсолютно никакви да нямам колко часа. Сигурно към 11 в момента. За щастие имаме и паркет, защото може да нямаме. Вероника изпадна в шок и ужас. Аз не почувствах нищо, което беше странно. Аз им чувствах нещо станало с мен и хормоналния баланс не е на ниво и не чувствам нищо. Нито щастие, нито тъга, нито тревога. Просто филм, аз съм просто някакво тяло, което се носи в пространство. Аз съм дементор. Дементорите се хранят с човешкото щастие, причинявайки депресии и отчаяние. Сигурни сме, че Миро не може да бъде такъв, въпреки поредната безсънна нощ. Миро, ето така, дай да го. Само чум как пукавата и си б***ка ти се чупи. Вероника! Нощта неусетно преминава в ден. Денят на оценяването. Въпче, ще поседна. Ще живееш? Не е сигурно. Значи сутринта бях Ти беше живите мъртви. тотал щета. Леднахме в 3, ставаме в 6:15. Почна някакви да отсичанки да правя, да ти почна да чистиш. Това 6:30 човек. В смисъл, кой е нормален? 8:01. Бормашината. За добро утро. Търпеливи са хората в блока. 9 часа. Трябва да сложим мотора на електрическата релса за предета. Все още нямаме телевизор, все още нямаме картина. С Ево се съгласихме каква ще ни е декорацията за помещението. Той ще се погрижи за това тази сутрин. Доволна ли сте от резултата? Може да съм и по-доволна. Стаята успяхме да завършим тази сутрин, но реално с доста проблеми. Вратите са за общи части. И съответно, като вратите са за общи части, няма как да си довършим стената. И не се вижда колко ще е яка. И аз съм тъжна. И понеже не мога да си довършим стената, не сме дупкали паната, защото трябва да се размери, пък и тук някъде се пада. И сега и телевизора е на шкафа, вместо да е на стената. Не съм доволна. Има потенциала, но може и в повече. Другия голям проблем, който установихме към 3 часа тази сутрин, беше, че с паната, които получихме и лайсните, които ни трябва всъщност да правим преходи между паната и крайните парчета, това, което са ни изпратили, първо са грешният цвят, второ са грешните лайсни. И те са доста по-тънки и не покриват паното. За да имаме нещо готово за издаване тази сутрин, просто залепихме по-големите пана без такава преходна лайсна, с лека фуга. Знаеш, като цяло имахме ужасна вечер, ужасна нощ. И това е само защото нищо не беше попла. Защото Андрей ни прокле. Защото Андрей ни прокле. Хора, пак последния момент трябва да се действа. Явно така ще бъде. Не, че сме свикнали вече, ама малко по-ненапрегнато ми. Отивам да взема декорация. Малко рисково 2 часа преди оценка. Часа е 9, журито идва в 11:30, така че имам 1 час да отиде да се върна. Но отбор инклюзив не се налага да мисли за украсата в последния момент, защото капитанът се е погрижил. Ево си кисна с нас цяла нощ почти. Ние накрая малко го натирихме да си ходи да почине малко, защото знаем какъв ден е днес. Но той пак си остана до почти 5 часа сутринта с нас. Това се изместил малко. Не знам. Да, изместило се много даже. Стоя. Така. Тая нощ беше интересна. Общо взето съм спал 2 часа. Тук имаме 2 чашки. Само, че ще ми ядеш едно нощче да отреже малко тия цветя. Много хора се задават това ли прави брокера. Всъщност не. Това прави капитана на един отбор. Давай да завършваме и да излизаме, защото всеки момент ще дойдат. Добре, хайде. Давай навън. Давай.
Дойде дългоочакваният момент на оценките. Нека журито да влезе. Кой? Чакай, Страшния съд. Добър ден. Здравейте. Привет. Планувам да си разкажа по-скоро за самото изпълнение, какво сме целяли. До момента отбор Инклузив има 2 загуби и 1 победа в отделните задачи. Продължаваме линията от спалнята, по-изискана линия, по-модерна визия. Използваме по-светли цветове този път, но целта ни е да запазим уюта, който постигнахме там. Тъй като тук ще има тапетна врата. Просто сме подготвили паното, за да може да придобиете представа за цялостната визия. Всички ключове, които имаме тук, репликират и тук за по-лесен достъп и от двете помещения. Махнали сме входната врата на всекидневната, за да може да даде пространство. Няма да има врата. Няма да има врата. Насладете се на стаята и се надяваме да сте същите усещания като миналата. Колко струваше? 21 450 лева. 21 хиляди? Вау. Къде похарчихте 21 хиляди лева? Не знам. Да извикаме някой, който знае. Има неща, които купуваме цялостно за апартамента, но пък този разход трябва да се раздели по помещения и в крайна сметка се стига до такива пропуски. Климатици сме избрали преди съвсем в началото и сега чак осъзнах, че всъщност да, този климатик е към това помещение, пак тая част от паркета също е към това помещение. Малко този момент ми се изгуби. Цената на дневната впечатли журито. Да видим дали ще ги впечатли и всичко останало. Има някои неща, които не ми правят добро впечатление. Едното нещо, което ми прави лошо впечатление е ментето на лампата. Дизайнерска ли е? Да купиш менте е един вид демонстрация на неоткровенност. Тоест ние казваме, ето ти нещо, сложили сме нещо скъпо, ма то всъщност не е скъпо, то е ефтиния му китайски вариант. Но аз ти го слагам, за да ти внуша, че това е много скъпо, защото после апартамента ще го продавам много скъпо. Тяхна, може би, защита, те е възможно да не са знаели, че е реплика или менте. Благодаря. Виждала съм ги на няколко места, знам, че са доста нашумели в момента, но наистина нямах никаква представа. Не знам, защото днес е мрачно навън или защото е една идея недостатъчно, но на мен стаята ми е леко тъмна. Знаеш ли защо? Защото вместо да сложат нещо подобно на това тук, където имаш повече нужда от осветеност, защото тук ще се храниш, са преценили да сложат ментето. Не, че това ми харесва, честно казано, но е много по-добро решение над масата. Имаме 416 лева в цялото помещение, като реално лампата менте. Ако се смени кружката, която в момента е по-скоро декоративна кружка, доста би променила общото осветеност. За съжаление, осветлението не е единственото, което не допада на специалистите. Разпределението, честно казано, малко ме притеснява. Има някои неща, които ми харесват, направиха ми впечатление, като въртящите столове, което правят сядането в това много притеснено пространство по-лесно. Но тук този конфликт с шкафа, честно казано, не мога да кажа, че ми прави добро впечатление. Хубаво се взели разтегателна маса. Теоретично нямаме шанс да я разтегнем. Няма място. И някой да излезне, а и няма къде да сложим допълнителните 4 стола, като я разтегнем, така че избора на маса е излишен. Преценяваме кое би работило за нормалните хора, които в крайна сметка ще ползват това помещение. Не съм съгласен, че то не е функционално. Стаята изглежда красиво като нюанси. От към практичност на мен не ми допада, защото първо влизаме директно върху масата, след това дивана е доста близо до масата и някак си всичко е сложено така, сякаш е шоурум. А когато тръгнат да го обитават, то няма да се ползва като шоурум, а ще се ползва с хора постоянно вървящи напред-назад. И ако това е хол или дневна, в която са решили да добавят трапезната маса, трябвало е да спестят някои от останалите
неща. На мен ми е тясно в тази стая. Реално стаята си изглежда добре, просто за тях не е функционална. Макар че много мраза тежка физическа активност, Сега трябва отново ще работя да по работим. обектите. Ето, дори и да дръпнат футойла така и да изместиме това цялото нещо с тези 30-40 см насам. Аз Стига толкова така, ето така. в 20 квадрата стая и решил си да я ползваш като трапезария, виж го този диван. Той е огромен за тая стая. Да, излишно голям е. Не съм съгласен, че диван е преклено голям. Диван е троен. Това е съвсем нормален диван за помещение хол. Има такива помещения, които са част от новото строителство, където всъщност ние никога нямаме отделна кухня. Всичко е всекидневна плюс кухня с същия размер. Хората вкарват и кухня. Другото нещо, да ти кажа честно, което ми направи впечатление на слабо решение, е да нямаш врата. Първо, че ще чуваш всички съседи, които влизат и излизат. А второ, че това прави много по-вероятно хола да мирише на това, което готвим. За мен това е едно грешно решение. Хубаво е да можеш да се затвориш. Абсолютно беше шумоизолиран. Специално избрахме това. По линия на подреждането на стаята и по линия на избора на мебели за конкретната стая, за да може стаята да не изглежда малка, мисля, че е можело да се справят по-добре. Истината е, че ако работиш с мебелист по твои размери, всичко това е напълно възможно и като цяло извън състезанието така работим и ние, но в случая сроковете не ни позволяват такова нещо, което е много още по-ограничаващо. Вероника и Миро търпят доста критики за своите решения. Но дали ще чуят и похвали? Като отделни артикули, нещата са хубави. Хубави са, да. Красиви са, показват какъв беше термина тих лукс. Това е хубаво. Това, което каза, е много хубаво. Показват нещо, което го няма на пазара, защото когато преглеждаме имоти, които се продават и се казва, че са обзаведени, завършени, обикновено са доста базово завършени. Доста няма такъв финиш и усещане за изисканост, да я наречем, в този сегмент. Реално коментара, който направиха, че стаята има тих лукс, за мен беше най-важното, което казаха. Не за да се фукам, а защото пак мен ме интересува крайната цел. Но сега, като каза вълшебната дума финиш... При финиша има много какво да се какво жълта. Има работа. Отсичането не са си взели забележка още на първата задача. В първата стая им направихме така, обърнахме им дадахме внимание. жокер, че могат да ползват корнизи, защото така иначе е много трудно да отсечеш тези криви стари стени. Да. Не ни послушаха и сега ще си носят последствията. Не са оцелили мястото на лампата от първия път. Местили се, да. Местили се я. Горе си личи отпечатъка от корекцията. 7 дни от гола тухла с пясък до супер арт дизайнерско нещо, което струва много пари за непрофесионалисти. Някакси хората избягват с този момент. Електрическите завеси, според мен, са пари на вятъра и без това стаята е скъпа. Честно казано, моя опит е, че в хола никой не ги дърпа. Да. Това е много хубава екстра за спалните, когато можеш от нощното шкафче, като се събудиш, да натиснеш копчето и да влезе светлината. За хола е излишно. Аз пък точно в хола ги искам, не в спалнята. И още нещо ми липсва. Тук няма къде да си държа нещата. Обичам да гледам книгите, рамките с снимките, някакви предмети, които си носа от имот на имот с мен. В момента нямам никакво място за тях. А реално има дупки, там където сложихме букета с цветята на масичката. И тук до вратата също има един много голям обем, който ако това се усвои по-добре, може да седи още по-свободен. Чакай да записвам. Ще режат яко. Да. Ще режат яко, ще режат. Четворки ще дадат. Не всичко. Време е да разберем дали очакванията на отбор Инклузив за оценяването ще се оправдаят. На разположение аз бих дал 4.
Не ми допада, като вляза в стаята, се чувствам недобре и смятам, че това е от разположението. Чуда се дали на разположението са за четворка или за тройка. Точно се чудих дали има други неща, които можеха да се объркат, защото това е малко и в общи линии има една даденост, която ти не можеш да избягаш, но добре, да кажем 4. Вижте, имайте предвид, че техният хол също е малък. Сега за дизайн може да им дадем 6. Но има и детайл. Точно така. Но за детайл колко? За детайл е тройка. За дизайн наистина е шестица. Средно аритметично е какво е? 4 или 4,1/2. Мисля, че е справедлива оценка. Всяко едно от нещата, които са подбрали, е само по себе си красиво и може би правилно. Но комбинирайки ги в това помещение, има какво да се желая още. Рентабилност, изхарчили са една турба с пари. Не знам къде. И на всичкото отгоре, те също не знаят къде са парите. Те не знаят. Може би мебелите са скъпи или нямам идея. Някъде, според мен, някъде тук са загубили баланса между естетика и постигнатия резултат. Не искам да съм твърде суров. И грам не си суров. Наистина не я разбирам. С ръка на сърцето си казвам. Същата тази логика, оценката за Master Bedroom може да е абсолютно същата. Здравейте! Може ли само един въпрос да задам? Да. Видях, че коментирате лампата. Искам да питам, защото много се чудихме. Първо, ти знаеш ли, че тая лампа е реплика? Знам, че са много модерни в момента, нямах представа, че е реплика. Исках да питам, защото първоначалната ми идея беше да има от тези популярни лампи, които са тип колан, правоъгълна, дълга, един пръст широка с LED подсветка. Това не е подходящо. Изисква пространство, трябва да диша. Тук в това малко място оставаше и това да сложите. Беше на 70 см реално. Кошмар. Ужас, да. Кошмар. Мисля, че и двете решения са грешни. Разбрах. Много благодаря. Моля. Сетаете, пак не се връзват лампите. Това го знаехме. Готови сме да тръгваме. Да ходим да видим другия хол. С всяка нова задача журито става все по-критично. Ралица знае това и е в напрегнато очакване. Аз съм супер притеснена. Пих успокоителни билки днеска специално заради тази задача. До сега сме нямали задача, която толкова много да ме напрегне. Този шкаф вчера, като видях, че сте почнали да го прекроявате и да го правите някакви неща, направо почти не можах да спя с нощи. Тази задача наистина много ме притеснява. Това не е шкафа. Не ми е много готин. Във въздуха супер ми. Определено е по-добре, като е във въздуха. Ужасен шкаф. Не се шегувах, като казах, че съм пила успокоителни билки. Дишаме. През това време отбор Инклюзив прави разбор на забележките на експертите. Аз това, което мога да кажа, че поемам изцяло отговорността и вината заради това, че аз не исках да няма врата. Не, човек, ми хареса много по-различно. Отвори. Това не знам на какво реплика, така не разбрах. Стаята ми харесва много. Тоест, това, което искахме да постигнем, е много красива. Рядко се срещат такъв тип апартаменти. Мартин Сребро точно това каза. Стаята изглежда много добре. Дизайна е добър. И не сме си направили явно хубаво сметката, защото ние наистина сме изхарчили 21 000 лева в тази стая. Идва най-трудният момент, който е и най-неприятен, да говорим за цифри. Ти знаеш... Много неща са. Паркет, климатик, 150 тук, 150 там, 150 тук, 150 там, 150 тук, 150 там. Те се трупат. Пердетата са ни 1700. Сметката, като я направиш, излиза 21. Добре, климатик и паркет сме ги пропуснали. А ние имаме още кухня и антре, както и тераса. Тоест, идеите, които имахме за тераса, вече са мераж. Така че, айде да дигнем главата, защото отново казвам, ние не сме загубили все още. Отборът е много изморен. Когато започнеш да си толкова уморен, започваш да допускаш грешки. В
очакване на оценяването, Елена се старае да създаде уют чрез най-малкия детайл. Понякога първото впечатление може да е решаващо. Здрасти. Добър ден. Здрасти, как Много сте? уютно помещение ни посрещате. Това е една от основните цели. Нашата дневна я проектирахме с идеята да се срещнат комфорта и елегантността в едно, тъй като дневната според нас е притегателното място за цялото семейство и така да създава едно обединение между всички с, разбира се, максимално приятен дизайн, все пак и с елементи, които да свързват и останалите помещения, тъй като вярваме, че това е сърцето на дома. Окей. Дневната ни излезе на 13 000 лева. Ами, оставяме ви. Оставяме ви да се насладите, да. Благодарим. Отбор Home to You загуби предишната задача. От това оценяване зависи дали ще се стигне до равенство между двата отбора или Елена и Мартин ще поведат с 3-1. Ама убиваме ги. Много се притеснявам за тази задача. Тук се чувствам по различен начин. Това, което на мен ми прави впечатление, на първо усещане, е обратното на имота, който видяхме преди малко. Отделните артикули или отделните мебели не са толкова скъпи сами по себе си и не са толкова представителни или луксозни, да ги наречем, но са комбинирани много, много, много по-добре. Домашно ми е. Съгласен съм. В смисъл, много ми е домашно, много ми е приятно. Разпределението определено е много по... Сега не знам дали да го нарека интуитивно или правилно, защото може би не е интуитивно, но е много по-правилно. И точно както каза, с много по-скромни мебели и материали са направили едно пространство, което внушава много домашна обстановка. Тези хора с толкова много опит и такива страхотни професионалисти влизат в една стая и изпитват това, което ти си искал да придадеш. Това е... Ако това не е успех, не знам кое е. След похвалите не може да не последва и критика. Уютно е. Артикулите сами по себе са доста интересни. Това оребряване харесва ли? Да, напечатано оребряване не е най-силният ефект в положителен план, който една мебел може да ти направи. Фалшивия лукс. Но пак, заради начина, по който е комбинирано всичко, изглежда добре. Не се оправдай. Не се оправдава. Не оправдаваш се. Това оправдание с тия глупости. Сега тая секция ли е това? Секция, да кажем, че също стъкълце, фурнирче, боя. Не е фурнирче, педеченце. Педече с лъх на фурнир. Ужасно е. Стига. Ужасно е. И какво сте? Една секция ще ни издавате ли, човек? Аз не знам кой не би се съгласил, че шкафа е ужасен. Споделям изцяло твоят сантимент към секцията, но работи. Да, има къде да си сложим нещата, има къде да си сложа рамките с снимките. Аз горе бих си сложил две еднакви вазички, ще си го декорирам и ще работи. Така че всичко е много, много скромно и определено липсва в свободно стоящите мебели, мога да кажа, че липсва стила, който видяхме в предишния хол, но усещането е постигнато и мисля, че това е основната задача на дизайна. Нали? Като нямаш пари, трябва да започнеш да правиш комбинации, в които 1+1 да е равно на 3. И тук са го направили. Семейен уют. И осветителните тела са много хубави, макар че бих им сменил кружката да не е толкова бяла, защото е много неприятно. Това е кружка. Кружките могат да се сменят спрямо предпочитанията на ползвателя. Но стаята е светла, кътовете са обособени, стаята като размер е може би същата като на предния апартамент, пак е около 20 квадратни метра. 17 квадрата е стаята. Даже е малко по-малка. И разпределението не е много по-различно, защото пак имаш преходната спалня, пак имаш прозорец тук, така че нещата са в общи линии много сходни. Браво. Да. Браво, Алекс. Тая дизайнерка, бе. Аз съм много доволна
имам чувството, че стаята, подредена и с мебели, изглежда по-голямо, отколкото беше преди това. Финиша ми прави впечатление, че отново на отбор Home to You финиша е значително по-добър. По-добър е, да. Не е перфектен, но е значително по-добър и даже бих казал, че е готов за пазара. Да. На такова ниво е. Кой е прави финиша? Будат ме в очите тия две неща. Е тая секция, този шкаф. Знаеш ли, не ми харесват, категорично не ми харесват, но не мога да кажа, че ми пречат. Да. Другото, което много ми харесва, любим мой подход. Краката на масата ли е това? Какво е това? Краката на табуретката. Вижи кой го измисли. Браво, че. Дай ти стисна ръката. Отдадохме се оценки. А сега да видим дали оценките ще отговорят на похвалите. Разположението аз смятам, че е отлично. Съгласявам се. Успяли са, въпреки много други възможности, да вземат много правилно решение. Успяли са да не сбъркат. Да. Усещането за дизайн е приятно. Детайла също е добър, но не е перфектен. Затова аз смятам, че една петица за да стоява добре тук. Дизайна, имам особено мнение за избора на мебелите, но внушението е постигнато, така че това трябва да се адмирира. Все пак аз съм в ролята на дизайнера в това жури, така че не мога да им дам шестица, въпреки... Защо да не мога? Не, бе, мога. Защо да не мога? Мога. Можеш. Защото резултатът е постигнат. Макар с други изразни сред. Не ме дразни, наистина не ме дразни. Внимавай, ще има хора, които ще те гледат и ще кажат, ако усещането на този дизайнер за дизайн, това е шестица. Дали да го наемем с този тлъст хонорар, който той иска? Уютно ми е. Дай ми, бе. Какви ще бъдат окончателните оценки, ще разберем съвсем скоро. Преди това е време за подаръци. То ще я кажа, ако има жени, ще са много щастливи, жени гледам няма. Няма жени. Къде ви е жената? Идва ли? Всичко наред ли? Някой да не се спълна някъде да такова. Всичко е наред, просто този път влизаме с подаръка още от вратата. Както знаете, след края на всяка задача, Филипс иска да направят подарък за всяко едно от двете семейства, без значение кой е победил и кой е загубил. Защото за Филипс, очевидно, всички сте победители. Днес вие получавате кухненски робот Philips от серия 7000. Това е за вас. Заповядайте. Реално, Елена вече е напълно излишна. Отдавна. Той е робот меси, кълца, реже, разбива, пасира. А сега е време за най-важното – да разберем кой е победител в четвъртата задача. Ще да ви питам с журито как е минало, но първо кажете къде ви е госпожата. Имаше час за доктор и на връщане имало инцидент с колата. Всичко наред ли е? Тя е окей, да. Колата не е смазана, колата е в движение, колата е малко удрана. Катастрофират мъж-жена, жената била виновна. Случват се тия неща. Кажете сега как мина с журито. Доволни ли сте? От гледна точка на оценки не мога да кажа, но съм доволен как изглежда стаята. Здравейте! Как си бе, шофьорче? Добре съм. Значи, гледай сам. Отдясно с предимство. Така, удраха хубаво колата. Щастлив. Невероятно, мерси. Какво ви казаха като цяло? Уютно усещане. Няколко пъти казаха думата уют. Което означава, че целта е постигната. И все пак да се върнем и в състезанието. В момента на истината настъпи. Отбор, инклюзив. Има... Залагам отново, че ще имате една точка по-малко от нас. Колко има? 33. 34. Водят ви с 2-1. Да. Да ти подскажа. Един път е, ти. Това да е. Това не работи, бе. Взимаме 10 точки. Пак ги бием. Ай толкова добре. Ай толкова добре.
Момента на истината настъпи. Отбор инклюзив има... Залагам отново, че ще имате една точка по-малко от нас. Колко има? 33. 34. Водят ви с 2-1. Да. Един път е, ти... Това не работи, бе. Взимаме 10 точки. Пак ги бием. Те имат 25 точки. Колко има? Те имат 35. Браво. Тоест те ви бият и то качествено ви бият. Рентабилност ще им дам 4. Аз също. Но провалите учат повече от успехите. Така е. Да, така. 6. Да, уютно е. Въпреки, че... Писа им шестица, всичко е наред. Добре. Са рентабилност... Рентабилност е седмица. Айде шестица, да. Айде, дай ме една седмица. Айде, миналия път аз дадах седмица. Дай ме една седмица. Айде, дай седмица. Айде една седмица на рентабилност. Аз съм на 18 с моята седмица. И аз съм на 18. Добре, за официалното трябва да извадим едно все пак, което значи, че пак е 18. Не, ти си на 17. Абе сега, що разваляш в момента? Да кажем, че 17 едно на ум. Нека те да смятат, че е 18. Добре. 18. Браво на отбор Home to You. Така че тази задача, номер 4, ако не се лъжа, отново е в техния отбор. Але! Така че 3-1. Въобще не ме интересува. В крайна сметка, излъчва ли спалнята лукс? Излъчва. Излъчва ли хола лукс? Излъчва. Айде с този лукс да му вземем повече пари и да спечеля накрая. В интерес на истината неочаквано за мен, но няма какво да направя. Много смела победа. 35 на 25. И този път се радвахте сериозно. Ама защото знаем, че те са приключили? Приключиха, да. Не знам на какво може да се дължи този малък брой точки. Много странно. Аз наистина от самото начало аз съм с много високи очаквания от другия отбор. Нали? По никакъв начин не съм си мислила, нали, няма как да са тук, ако не са поне наполовина добри като нас. Да. То се усети на къде. Шегувам се, разбира се. Поредна награда 1500 евро за Елена и Мартин. Благодаря. Вие сте победители и печелите и още една специална награда. Вие печелите ваучер на стойност 1000 евро от Техномаркет. Айде още веднъж аплодисменти. С този ваучер може да изберете това, което наистина ви е необходимо. Сещате ли се веднага от какво имате нужда? Ами такъв телевизор. Ето, чудесно. Мачовете, закономерност винаги става 2 на 2. Тук нямаше обращачка. Тук няма обращачка, 3 на 1. Разбрахме, че ще организирате парти последната вечер, нали Да. така? Ама вие след парти, мислите ли, че този апартамент ще изглежда в добър вид, за да го продават? Само на коридора ще е партито. Аз съм се разбрал с хората. Като предстои продажба на чисто нов апартамент, ти преди това се разлембиш в него, може би не е много удачно, но... За да направите парти като хората и за да може на следващия ден този апартамент да го продадете, трябва той да бъде почистен до пълен блясък. И гледайте сега колко кокетна метличка са ни подготвили нашите приятели от Бонанза Бачорски. И ще получите като подарък основно почистване на апартамента. За трети път честито с вашата награда от Бонанза Бачорски. Мале, много награди взехме днеска, не знам. Аз вече... Добре, виждам, че е много хубаво настроението, сега ще трябва да го разваля обаче. Сега, за съжаление, обаче това не е всичко. Имам и малко лоши новини за вас. След 3 хубави новини, винаги има лоша новина. Те обаче не касаят само вас, касаят и другото семейство. Няма да има добри новини, няма да е много весело. Ще отидем на неутрална територия, където всички заедно ще ги научим. Ще трябва да се срещнете с другия отбор и там да разберете всичко. Изобщо не знам какво се случва, обаче ми е много притеснителна цялата ситуация. Не, супер зле. Се зарадваме. Аз имам няколко сценария в главата, ама... Иван ще ви чака с отбор инклюзив след малко. Това е за сега. Какво направи?
Отбор Home to You не успя да се радва дълго на победата си. Елена и Мартин могат само да предполагат какво ги очаква и да се надяват, че и с него ще се справят заедно. Абе, то е много хубаво, не е на хубаво днес. Днеска направо емоционалното ми състояние като влакче на ужасите. Да. Текста четох, артистите. Мислиш, че са се отказали? За отказване не знам, човек. Направо не смея нищо да помисля. Право. Най-ме е страх да разменим апартаментите. Сега ще ревна. Сменим ли апартамента, направо ще се гръмна. Готови ли сте? Да. Тръгваме? Айде. Къде тръгваме? Няма никакъв съд, мъглеш. Сметките не ви се отдават. Ти не знам как сте пуснали да минеш от първи във втори клас. Много ни беше срам за това, което се случи. Отиваме на минус. А имате още 2 задачи. Аз като капитан на отбора поемам вината. Настана си паника. Каква паника, човек? Това е невъзможно. О, fuck this shit, бате! Положението е трагично. Фанали сме се на хорото, ще го изиграем до края. Борба до ключ. Home to You срещу инклюзив. Събота, 20 часа по Нова.